Вие гледате борсовата информация по AgroTV. Здравейте, аз съм Данил Андреев. Вече няколко дни продължават корекциите на борсовите котировки в Чикаго и в Париж. Въпреки стабилните обороти, цените на пшеницата отново са отцветени в червено, без да има някаква особена причина за това, нито от метеорологично, нито и от друго естество. Развитието просто показва, че при предишното сериозно поскъпване не само на хлебното зърно, но и на царевицата и соята, пазарът е прегрял и брокерите са закупили повече фючърси, отколкото има покритие. Прави впечатление и фактът, че по време на сесиите всички контракти преминаха през дълбока пропаст, но все пак успяха да се изкачат до едно приемливо ниво на загуби. Изключението, потвърждаващо правилото, е за соята, която въпреки лекото възстановяване към края на деня, остана на сериозен минус. Ето и цените. Американската пшеница от мартенския контракт загуби 4 цента и половина до 667,75 за бушел, което при курс на еврото от 1 долар и малко над 21 цента прави 202,17 евро за тон. В Париж хлебното зърно премина през минус 9 евро, но на финала се позакрепи и поевтиня само с 1,75 евро до 234 за тон, като приблизо 38 000 сделки бяха продадени повече от 1 милион и 800 000 тона. При царевицата в Чикаго доставка през март цената падна с 4 цента до 5 долара и 22 за бушел, т.е. 169,35 евро за тон. Във френската столица царевицата последва примера на пшеницата и временно беше с 9 евро надолу. В края на сесията обаче резултатът беше минус 3 евро до 213 евро и половина за тон. От мартенските фючърси бяха изтъргувани почти 90 000 тона. Отвъд океана соята поевтиня с 16 цента до 1369,50 цента за бушел или 414,63 евро за тон. А в Париж при продажбата на 189 000 тона рапицата загуби 5,25 евро до 427 евро и половина за тон. Вие гледахте борсовата информация. Останете с AgroTV.